у нас на българската политическа сцена. При нас сега е Станислав Балабанов, заместник председател на парламентарната група на Има такъв народ. Или иначе казвам, част от управлението, което се формира сега. Здравейте и добро утро. Добро утро, здравейте. Гледахме тези сцени сега, това, което се случва в Сърбия. До такова ниво сякаш не сме стигали в България, но помним последните така мащабни протести в България, лятото на 2020 година. Вие бяхте там. Тогава протестирахте и вие срещу ГЕРБ. Какво обаче се промени 4 години по-късно у вас, че сега влизате в коалиция с тях? Срещу моделът на управление, който беше събрал много образи. И този площад имаше смисъл през 2020 година да се опита да промени ситуацията в държавата. Да не забравяме, че тези протести бяха заради опитът на предишния главен прокурор, отново натиснат политически, да влезе в една независима институция, каквато е президентството. И разбира се, всичките онези неща, които наблюдавахме в политически план тогава. Да, но как ГЕРБ станаха приемлив партньор за вас? Съгласен съм, хората бяха напълнили площадите, след което Има такъв народ успя да спечели парламентарните избори, успя да свали от управлението Бойко Борисов. Да го изчегърта. Имаше и такива определения. Това, което ще кажете, се случи. Никой не бяга от това. Но историята показва, че в последните 5 години имаше 8 избора. На тези 8 избора хората имаха демократичното право да излизат, да гласуват, да променят ситуацията, да пренаредят политическите играчи. Появиха се такива, като Продължаваме промяната, Демократична България, с които после управлявахме с единствената цел години наред да не допускаме управление на ГЕРБ и ДПС, те да бъдат изолирани максимално от властта. Но редицата казуси, които се случиха тогава, свалянето на кабинета от наша страна заради безобразията на финансовия министър Асен Василев, които днес вече са факти, всички го знаем, че го повтаряме всеки ден в студията. И до това ще стигнем, господин Балабанов. Дадоха възможност, извинявайте, да довърша, на хората наистина да пренареждат, но фактите са такива, че последните 5 парламентарни избори първа политическа сила е ГЕРБ. И сега в тази ситуация, 2025 година, когато България е изпаднала в тежък финансов колапс, когато отдавна обществото е изгубило доверие в редица институции, имаше два пътя. Редовно правителство на базата на огромни компромиси от политически партии, на базата на огромните различия между политическите партии, с идеята само единствено България да намери механизъм, по който да тръгне, или в това студио аз сега удобно можех да стоя и да кажа, да, Има такъв народ, реши да прати България на 8, там 9 избори подред, да изхарчим едни 100 милиона и след 3 месеца, при положение, че наблюдавахме как... ситуацията да бъде същата. Извинявайте, господин. Не, аз разбирам какво казвате. Наблюдавахме последните избори, как капиталовите разходи вървяха добре и пазара вървеше добре на тези избори. Щяхме да допуснем едни срамни, опорочени следващи избори, след които подредбата на политическите партии щеше да е същата и тогава вие в това студио пак щях да дойда след изборните резултати и да кажете сега с кого? Господин Балабанов, от 2020 година изкупиха ли греховете си ГЕРБ? Сега. ГЕРБ в момента, след изключително тежки преговори, в които ние участвахме, поеха отговорност, застанаха с лицата си зад конкретно споразумение, което ще изпълни конкретни политики и законопроекти, които предстоят и са адски важни за държавата. На първо място, редовен бюджет, който обществото чака, защото няколко неща се случват в финансов план в държавата, че е много популярна, нали, сега темата за еврозоната и така нататък. Това бяха ли ваши условия по темата за еврозоната? Ние сме една от 10 политически партии в България и темата за еврозоната при нас никога не е стояла под въпрос. Напротив, ние сме защитавали и сме казвали, да, България трябва да е в еврозоната, когато е готова обаче, защото в момента имаме 18 милиарда дупка в бюджета. От друга страна, може би в момента инфлацията е на нормално ниво в държавата, но тенденцията е тази инфлация да се покачва. Европейската комисия с този конвергентен доклад, който коментираме всеки ден в студията, е хубаво да го даде, но наистина, когато България е готова. И за това сега ГЕРБ и ние, разбира се, в едни нормални разговори с финансовия министър сега, обмислихме възможностите България да поиска наистина този доклад, когато сме готови. Защото ако не сме готови,
По редица показатели, които Европейската комисия наблюдава. Финансистите според кога сме готови. Казваме, дайте. Аз имам директни впечатления от финансови експерти, които работят с Министерството на финансите. Вие на кои финансови експерти се доверявате? На тези на ГЕРБ или? Вижте, така беше разположен кабинет, че всеки носи политическата отговорност за действията си. В момента ГЕРБ имат финансов министър, който е достатъчно практичен и на тези сесии популярни, на които в момента се събираме, обсъждаме заедно бъдещите стъпки в финансов план, но финансовия министър има отговорността накрая, около 14 февруари, да предложи бюджета, който ще бъде консолидиран между всички, той да бъде внесен за обсъждане в Народното събрание, за да може в началото на март България да има редовен бюджет. Но мисълта ми беше следната, че ако ние много искахме конвергентния доклад, без да сме готови, имаше опасността Европейската комисия да каже, вие не сте готови, няма да ви дадем този доклад и така България да пропусне нови 2 години и половина. Сега, когато изчистим всички детайли по това България е готова ли или не, на какво отговаря или не, тогава финансовия министър ще поиска доклад, доколкото разбрах, ще е в началото на февруари месец. Да. Сега обаче Асен Василев казва, това са приказки, внушения, документите публикувани показват, че 2024 е завършена с 3% дефицит, а тази 18 милиарда лева дупка означава над 9% дефицит. Как ще му отговорите? Асен Василев няма право да говори по тази тема. Той е бил заради всичките тези неща, които направи Асен Василев, в момента срещу него трябва да има наказателни производства, защото Асен Василев допусна България да се върне в финансов план в едни мракобесни години от средата на 90-те години. И аз не плаша никого по темата. Има факти. 18 милиардна дупка с заемите, които теглише Асен Василев. Ако продължаваше такъв вреден финансов министър да е на власт, до 4 години външният дълг на България ще да бъде над 80 милиарда. Нещо, което тика България към така наречения, спомняте си много добре, гръцки сценарий, с такъв като Асен Василев, който популистски с лява политика хвърляше пари на кълпак, без да мисли какви ще са последствията за това общество. Така че няма право да говори по темата. Какво ще направите сега като управляващи, за да заздравите този бюджет? Много от мерките, които бяха вложени вътре в проекто бюджета на служебния кабинет, в крайна сметка не бяха одобрени. И от икономисти, и от финансисти, и от вас сами. Госпожа Петкова миналия ден постъпи доста честно спрямо българското общество, изнасяйки конкретни данни и споделяйки, че наистина сме в трудна финансова ситуация в момента. А данните са такива, каквито са за първите 3 месеца, януари, февруари и март, с този удължен срок на стария бюджет, дефицитът е около 4 милиарда. За да се справя България в тази ситуация, ще ни се наложи от Държавния резерв да вземем няколко стотин милиона, за да се покрият текущите разходи. Не е прецедент. Прецедент беше Асен Василев, когато си позволи да се опитва да пипне Сребърния фонд, а нещо подобно случили се в държавата, тя фалира. Така че до там беше стигнал такъв като Асен Василев. Сега ще се опитаме да ги поправим тези грешки и разбира се, бъдещия бюджет, трябва да бъдем откровени към всички, ще е малко по-стегнат с стягане на коланите. Постна пица се задава. Постна пица не бих казал, но по-разумни финансисти и хора наистина, които разбират тази работа, ще направят така, че държавата да тръгне в коловоз. Имаме 2 практични идеи от страна Има такъв народ, които според нас ще дадат възможност и на бюджета да диша и на обществото да бъде спокойно, за да може всичките обещани неща, които се случват, на практика да се случат. Предлагаме 20% ДДС за всички без производителите на детски храни и книгоиздателите. Тук, като казвам всички, визирам ресторантьори и хотелиери, защото сега достатъчно държавата помагаше с мерки по времето на COVID. COVID отдавна няма и е логично на база това, което виждаме всички като млади хора в България. Всички се развиват добре, ресторантите работят добре и хотелите също. Нормално е да плащат такова ДДС. И от друга страна имаме по-интересна идея да направим така, че да предложим концесия на големите инфраструктурни проекти. Визирам пътища и магистрали в България. По този начин наистина ще бъдат свободни капиталовите разходи и по този начин ще дадем възможност за милиарди в бюджет. Като магистрала Хемус ли? На кое ще дадете? Да, концесиите са нещо практично в развити европейски държави. По този начин няма да се задъхва бюджета и ще може бюджета да бъде насочен към важните неща. Тези неща, минавайки на концесия, ще имат възможност да се добавят средства в държавата. Ваши идеи или вече има подкрепа? Това са идеи на Има такъв народ от много време, като част от законодателната ни програма. Разбира се, сега в коалиционната
коалиционен вариант с останалите партньори, ние ще ги предложим и ще ги обсъждаме и всичките действия, които предстоят, разбира се, че ще бъдат колективни, но не са обсъдени от нас не сме ги обсъждали, предстоят да ги обсъдим, но всеки един от нас трябва да предложи мерки. Ето, казах ви 2 мерки от наша страна, които биха били практични, наистина биха дали възможност държавата да тръгне в финансов план нагоре и в икономически, разбира се, защото в момента ние сме се събрали в името на това да поправим нещо непоправимо, ако бяхме отивали на избори сега. Но в тази коалиция със сигурност всички формации, които са вътре, прекрачиха свои червени линии. Кои бяха червените линии на Има такъв народ, които вие прекрачихте в името на това да има редовен кабинет? Вижте, много хора, си спомнят различни цитати от миналото, но никой не си спомня какво говори, или удобно не си спомня какво казваше Има такъв народ на последните няколко предизборни кампании, именно, че с разум и с отговорност трябва да се търси практично решение към редовно правителство с конкретни законопроекти, които ще изкарат държавата от кризата. Даже в предишния парламент с 3-тия мандат ги събрахме всички политически сили на една маса, които на практика подкрепиха законодателните инициативи. И по отношение на съдебна реформа, и по отношение на финанси, и по отношение на енергетика в България. Така че аз не виждам проблем в сегашния парламент, след като отново има такова подреждане. Наистина хората, които носят тази отговорност, да седнат на една маса и да го решат. Разбира се, най-голямата червена линия за нас в този парламент беше ГЕРБ като мандатоносител да не излъчи Бойко Борисов за министър-председател. И да, най-голямата червена линия друга за нас беше Делян Пеевски да няма място в управлението на България. И как няма да има? Той не е в текстовете в това споразумение. Неговото име не присъства. Ще ви кажа нещо за текстовете, че понеже аз бях на тия текстове, когато с колегите ги обсъждахме, Демократична България тогава настоявах единствено името на Делян Пеевски да бъде в тези текстове. В крайна сметка ние сме в демократична страна и не е необходимо едно редовно правителство така да определи един човек единствен като враг, който е виновен за всичко, а други виновни по темата няма. И ние тогава предложихме, аз лично и господин Йорданов на тези преговори, следното. Съгласни сме. Нека бъде заложен в това споразумение като име, след като толкова държите, ако искате, това ви е червената линия за участие.